CMAC Marketplace. Ние сме един от спонсорите на събитието. Ние сме Пазарувай.com, водещ сайт за сравнение на цени в България. Бъри международна компания, доста голяма компания сме като цяло. Мажоритарен акционер е Банко Сантандер, доста голяма световна банка. DS Smith е компания, която произвежда устойчиви опаковъчни решения. Какво ви питат най-често? Питат отново за каква е същността на нашия бизнес, какви са условията, какви са възможностите. Разкажете ни защо сте тук. Лично аз съм за трети път на това събитие. Доста мащабно събитие, забелязва се напредъка и как всъщност се развиват нещата в доста позитивен план. Какво е специално в участието ви тази година? Тази година имаме доста по-голямо представителство от към хора и от към Булт. И също така тази година имахме презентация на нашия country менеджер. Бихте ли ни разказали малко повече за вашия щанд? Концепцията на щанда най-вече е, че понеже сме на Balkan e-commerce Summit и говорим за електронна търговия, ние искахме да направим истинския customer experience за нашите клиенти. Вътре бутоните на нашия лаптоп са с подаръци за нашите клиенти. На кого бихте препоръчали да посети събитието следващата година? Бих го препоръчала на всеки, който иска да научи повече за e-commerce, който иска да срещне потенциални бъдещи партньори и какви са тенденциите съответно.